Ще се пренесем сега на място, където Юлия Юрукова ще ни усмихне или поне ще се опита да ни усмихне в това, че благотворителността съществува и на ден като днешния, когато не е Коледа или 1 юни или нямаме специален повод, за да бъдем човеци. Здравей, Юле! Здравей, Юле! Не знам дали ме чува Юлето. Здравейте, Лара и Влади, добър ден и на зрителите на Още нещо. Намирам се във фондация за нашите деца. Тази вечер те организират една изключително хубава благотворителна кауза. Тя се провежда под така патронажа на британския посланик Джонатан Алън. Казва се Вечерта на добродетелите. Едно много интересно благотворително събитие, за което ще научим повече от Иванка Шалапатова от фондация за нашите деца. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни повече за инициативата Вечер на добродетелите. С каква цел се организира, на кого искате да помогнете? Това е четвъртото издание на Вечер на добродетелите, което се организира от Фондация за нашите деца. Амбицията на екипа на фондацията, още когато стартирахме тази инициатива, преди няколко години беше да покажем как може едно такова събитие наистина да промени живота на деца в България. И всъщност вече до този момент, до това издание, ние с набраните средства от предните три издания, които са в размер на 146 000 лева, успяхме да помогнем на много деца. Ние подкрепихме много приемни семейства, дадахме възможност на деца, за които родителите не могат да полагат грижи, да бъдат в приемно семейство, както и създадахме семейна къща в Пловдив, в София, в която се грижим за изоставени деца. Така че това е една благородна инициатива, в резултат на която винаги има конкретни резултати. Над 2000 са в България децата с увреждания, които са в домове. Вашата цел е да помогнете на тези деца и на, разбира се, на малчуганите, които живеят с родителите си, но поради някаква причина имат нужда от специална рехабилитация или пък от психологическа помощ. Вие ще помогнете с това. Точно така, това е нашата надежда, че с набраните средства, доверие и подкрепа на хората, които ще бъдат наши гости на Вечер на добродетелите, ние ще можем първо да помогнем на родителите на дете с увреждане, веднага след раждането на детето, да ги подкрепим, за да не стигат до решението да оставят детето на грижата на държавата, защото най-доброто за тези деца е тяхното семейство. А все пак в България има хиляди деца, които са с увреждания, с предизвикателство в развитието, както ние професионалистите ги наричаме, които живеят в своето семейство, но тези родители и тези семейства изпитват изключително много трудности. Те не често срещат подкрепа, много често пък няма никаква подкрепеща услуга, било то дори за рехабилитация или стимулиране развитието на детето. Така че с набраните средства ние ще подкрепим такива семейства с специалисти, с материални помощи, с помощни средства за детето, с специализирани колички, легла, всичко, което е нужно тези деца да се развиват добре. Сега нека да покажем и предметите, които ще участват в благотворителния търг. Ще могат да бъдат закупени, за тях ще бъде надавано. Те са над 50. 200 са гостите, залата е пълна, доколкото разбирам, които ще надават. Разкажете ми, какви са предметите, кои са вашите любими в крайна сметка? Да, всъщност нашата надежда е, че след събитието тази вечер няма да има нито един от тези предмети в нашия офис и те ще бъдат закупени, за да можем да наберем нужната сума. Единият предмет, това е тениската на Стилиан Петров с негов личен автограф, която ни дари Радослава Ганозова, наш дарител. Всъщност ценното на този предмет е, че идва директно от Стилиан Петров. За нас неговото поведение и съпричастност към съдбата на други хора и на деца е много важна. Тези налъми пък идват от Холандия. Този самолет идва директно от Брюксел, от кабинета на еврокомисар Кристалина Георгиева. И както тя написа в нейното послание към гостите на тази вечер, всъщност този самолет, чийто макет е с нас, е символ за надежда и за живот за много хора в Африка, които получават хуманитарна помощ чрез такива самолети.
Уникални са и тези рисунки на едно дете с церебрална парализа, което, както виждате рисунките, никой не може да познае, че те са рисувани от такова дете. Именно защото и нашата провокация с Вечер на добродетелите е, че потенциалът на тези деца е безграничен. Получихме и колаж, ето тук от посланника на Великобритания, нашия патрон Джонатан Алън, от 4 много специални места в България. Именно защото той изключително много харесва природата в нашата страна. Имаме много други интересни предмети от различни посолства, които са с изключително така, културна стойност, бих казала. Така че общо взето на вечерта ние ще можем да предложим над 50 предмета. Искрено се надяваме, че тази вечер нито един от тях няма да остане некупен. Много интересна и карикатурата на британската кралица. Да, тя дойде от Единбърг, от Бил Драйсдейл, който е председателя на Българо-британската търговска камара. Той също много прегърна идеята и каузата на вечерта. Карикатурата е изключително интересна и също така много добро, много добър предмет за нашия благотворителен търг. Има и много интересни чаши от оникс, изключително рядък като материал. Така, те дойдоха от Таджикистан. Общо взето, както виждате, от всички краища на света получаваме различни предмети. Те бяха дарени на нашата фондация от официална делегация от Таджикистан, която дойде да се получи от нашия опит в България в грижата за децата. Има и една уникална брошка, предоставена от актьора Деян Донков. Тя е изключително скъпа за него. Да, ние осъзнаваме колко е скъпа за него, защото той е придобил в рамките на негово лично посещение в Мексико. И точно това прави нашето събитие уникално, защото всички дарители на предмети, на картини, на всичко това, което вие видяхте, всъщност са много ценни вещи на хората, но те казват, но каузата ни е по-ценна, защото ако всеки в България се замисли дали се грижим добре за децата с увреждания в нашето общество, ще си даде сметка, че не го правим и е важно да ги приемем, защото те не са различни. Благодаря ви много за това включване. Успех на каузата. Надяваме се тези предмети да съберат максимална сума и тя наистина да бъде в помощ на децата с увреждания. Събитието или поне това, което го прави различно, искам да отбележа, че всички партньори, които участват в благотворителната инициатива, всъщност предоставят услугите си съвсем безвъзмездно. Така всички средства, които бъдат дарени съответно за предметите на благотворителния търг и на събитието, ще отидат наистина в помощ на децата с увреждания в България, на които ще се помогне по различен начин в зависимост от техните нужди.